24 часа и труд до някъде. Преглеждам електронните издания, Аз не знам дали ги има още на хартия, може би престижно. Те се държат като жълта преса, виж само заглавията. Аз имам един куп скриншотове сутрин с кафето си, скриншотвам. Нали, сещам се, ето последното въпросните издания. Те по Нали, Путин в фризер в който е била държана Рива. What the fuck? Разбираш, и мога да продължа без имам стотици такива скриншотове. Така че първо ми кажи, кое е за теб авторитетна медия в България? Тук не е да хетим и да не хетим, според мен всички са зависими от техните спонсори, дори много кадърни журналисти, които познавам, ще ти кажа, неразбирането на истината е много лесно, ако от това ти зависи заплатата. Или хонорара, или разама, екскурзийката и така нататък. Не а, мисля, че а... по света, както миналия... По-миналото предание гледах пак при теб, или не знам при кой, за фермите от ролове мога да поговорим и така нататък. Така че конкретният ми въпрос към теб е, коя авторитет на медиа в България ми кажи, чев вече... А, говорим и за видео. Не, не, Добре, айде, ако искаш, ще ми отговаряй, защото не искам да те поставям. Не, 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 аз Задай ми ти тогава този въпрос, ако искаш. Не, не, не искам да те поставям. Така може толкова, да не искаш да отговаряш. Толкова, толкова удобно и хубаво ми се приливат темите една в друга, защото в момента пък се сетих, че спомена и а, така Понамекна за Защо... мнението ти за отворено Защо... общество, като Защо фундация. Там на господин също... Сорос института да е авторитет на медиа за тебе? веднага мога да ти кажа аз какво съм изпитал да. на свой гръб и след това пък ще продължим темата за достоверните медии у нас и по света. Аз съм наричан не веднъж, може би стотици. Ще дори съм го преживял с ти съм Хиляди ги виждал. Пъти, да, и съм... Суросуит, Америка Ма за България. Ти си не отвед, веднъж си и обратното. Каквото се да. сетиш, има и предвид, че наистина аз за да отивам да работя на Екзе Бичбар, Бар, на Каваци, едва ли съм захлебил от някоя медия и гледам да, нали, да съм тук няколко дни в седмицата като Без малко фейс да контрол. тръгна да те защитавам, нали, защото ми е тъпо, когато те обижат на предава, ние сме баджанаци, няма как да е педала. <съква> което е вярно, което е вярно. <съква> Не човек. Стари рани, ти О, отвори... Бра, разкажи ми защо. Е ето конкретно, понеже хванахме дневники от твоя защо те са престижни меи и самите те не са ли съдънили? Със сигурност, никой не е Ма, идеален. Естествено, Ма, да, Пределно ми е ясно това. Тук обаче говорим за това, аз какво съм изпитал да, на, ниво, да. на ниво тролове, на ниво кибератаки, защото. аз... и неприятно е да. Мен, мога да си го преместя с изменения okay. от единия в другия крачол, но виждам какво, а съответно се излива в планицата на хората, които пък имат така наречената друга гледна точка. Е мамка му, как така троловете са винаги в посока на тези хора, които защитават ценностите, които и аз защитавам? Как да. така става? Факт е, че конспиративните теории намират много повече почва в реални тролове. Това са реални хора, които обслужват хиляди профили и троват според някакви мизерни стотинки. Радвам се, че от години имам възможност да си правя предавания, такива каквито правих в редовните си рубрики при Росен Петров и при Гава. А си ги правя за мен за около 10 на хора от най-вътрешния ми кръг. Говорят и за царичи на НЛО, писва земни, включително и кемтре, включително разследвания за психогенератори. Всичко това го правя за такъв кеф за тази моята Patreon Десет най-близките ми хора в най-близкия ми кръг, пътуваме заедно, Ален Симеонов е част от тях, нали, мога да избори други известни хора, те в никакъв случай не са съгласни с мене и точно това е готиното, дори приятелката ми и Дени също не е съгласна в почти повечето от случаите, а за Дани Депалма да не говорим, Дани Кираджиев и затова си ги обичам и затова са ми близки, защото те не са да хора. Когато започнах каквато и е сензация да сложиш, беше уау и вярват. По същия начин тези издания, те са издания, защото издават и бълват. Говоря за, няма да споменавам имена, те са много. Говоря за тия най-жълтите, защото всеки си е медия, нали? Да. И, и е факт, че 70-80% там наистина са пълни глупости. Един готин човек ще избере тази така наречена неолиберална страна, страната на отворенощо, страната на стъпилите здраво, научно обоснованите, рационалните хора. Но аз просто ще ви подскажа, не е нужно да взимате страна. Истината често и е по средата. Клише, защото е вярно. Но нека да се върнем. Питаме ти, има ли медия, която да уважавам и да е престижна за мене в България? Аз ще ти отговоря веднага. Скъпи приятели, по последна статистика, 51% от хората, които гледат канала Чефо, не са се абонирали. Като моята цел е този процент да падне до 25%, т.е. да имаме 75% абонирани зрители. Ако разбирате, искате да ми помогнете и аз заедно с това да вдигна качеството и количеството на видеята, ударете един сабскрайб, ударете и една камбанка. Благодаря. Без да нараняваме никакви чувства. Ще те кажеш не. Не, има. Казва се сутрин с Митко Павлов, това го правя над 7 години по Меджик. Това е медият, от която аз се информирам. Митко по такъв начин поднася и неприятни новини и, и от цял свят. Отделно музиката музиката на моето детство и младост и съвременни неща. Да. Но Митко е... Ако има мидо, това е Митко Павлов. Абсолютно. Дори с половината му неща, нали, не мога да кажа, че сме толкова близки, но 7 години поддържаме. СМС се ни свързва, Фейсбук ни дели, но поддържаме някакъв контакт и много му се кефе като, като, артист. Но като човек и като възглед не съм толкова близък, но знам неговите убеждения и сме на корено различни, което не означава, че не го обичам и него. Той съм сигурен, че с половината ми неща не е съгласен и на него права. Но медията, която наистина слушам, това е много прилича на не, новините, само че те са истински новини, са толкова, толкова Идиотски, че си мисли, че някой сценарист ги е правил. Истинският живот. Той проследява цялата преса. И оттам се информира и така ми тръгва деня. Иначе няма как основните медии говорят, телевизии, на които съм благодарен, защото са ми давали трибуна. Това са стотици, близо хиляди предавания. Хиляди, не. Добре. Но не може да рекламираш ти 7 години подред, че има милионери всяка седмица. И да си затваря очите, говоря за близкото минало, където като шашеви хората търкаха билети. Mm. Нямаше предаване, тогава все още ме канеха постоянно. Просто ми дайте една минута. Хора отзад на билечето пише, че един милион се изплаща. 20 години. Чичо Митко, няма как тия там. 11-13 милиона. Има само един милионер. Обади ми само момичето. Са няма да изпоминаваме. Тук първи милионер, ако чукнете, която наистина е милионер господин Бошков наистина си е дал милиона. Тя ми се закле. Не като бойко, но се закле, че наистина си След това правилата са други, пише го на билета. Изплаша се 20 години. Mm -hmm. Питаки и Лора Крумова в ефир. Лора, ставаше въпрос по COVID и казах, няма как не съвпадат данните на тая трагедия, която мина по целия свят с COVID, истерията и загинали хора и така нататък. Преувеличавате, плашите, не помагате. Нали? С кое преувеличаваме? Ками както проучахте, че има милионери, нали? В ефир е зачекнах. Yeah. Не те разбирам. Ками както лъжахте, че всяка седмица има милионери. Те не са милионери. Няма нито един милионер. Има само един милионер, една дама. Има я в пространството, в една мода да намерите. Всички други са получили 100, 200, 300 да им е здраве, но няма. И това продължи чеф от 7 години. След това 2 години с COVID истерията. Истерия имам предвид данните. Тя, ако си направиш елементарния елементарния Математически калкулатор да ги събереш, то просто не се връзваш. Така че говоря за BTV, нова и, и първа програма. Как да има доверие? За този момент хората залитат на другата край, вярват на най-големите дивоти в конспиративните теории. Mm -hmm. Но пътя, който съм избрал, е пътя на Боба Фет. Един овец на глави със собствен код. Нали, Комикон ще ме разберат в феновете, какво имам предвид. Нито съм чадай, нито съм сит. Ни съм си вълк, ни съм бял, ни съм война светлината. Откакто последния война светлината ме използва за жив щит, не съм война светлината. Така че съм си един Боба Фет, един ловец на глави, който има собствена чест и отдавна спазва законите на православието, нещо с което съм бил иконоборец, подигравал съм се. Те са етапи, като още първи клас съм започнал да чета Библия и да изучавам всичко свързано паралелно с Поповох на Майте, Библията на Майте, всичко свързано с Египет, с старогръцките легенди, да намирам сходните неща в Генезис, Библията и от Поповох от Майте. Това съм го пресътворил и в книги като мои си такива паралели, но това, което ме накара да се върна отново в православието. При тото казах и ще го повторя, че това е най-добрата инструкция за живеенето на този живот в тази със сигурност виртуална божествена реалност е, че любимият ми къстанеда или знанието за древните магиосници от древно Мексико, на Гоалите, то е почти толкова паралел с православието, докато при православието си е изчистено, ясно и точно. Сега много работя върху и се провалям да е. Не съди да не бъдеш съден. Това е толкова мощно. Само за една седмица, до някъде се опитах да го спазвам, да не се подигравам, да не... Аз съм топ подигравче и се реджия. И света ми се отплаща. Мога Затейна ли малко да те... говорих на Зеланд. Да, малко да те вкарам в а, някакви рамки, понеже малко започваш да Какво звучиш малко? като биполярен някакъв пич, който. Аз сутринта ти изиграх седем образа. По принцип е така, да, Скажи и на и, тем, и, темите така ни прескачат една в друга. Отново правя опит да се върна на изначалните ми скриншоти, които показах тук от изследването. Това го изрежете, колеги, започваме. Така. Няма да. да го режем. Сигурно си казал и нещо смислено, и дори да не съм го видял. <laughs> и чул. Цялата работа е в това, че аз наистина се притеснявам от това, че ние като народ винаги търсим оправданието за нашето съществуване а, в нещо друго. В и си търсим... така да. да, и знаеш, че си търсим виновни. Винаги почти. М, дали това ще е някаква пандемия, дали това ще е някой зъл чичко на 92, който финансирал Толко някакви неща. сороза и не мре. Да, и не мре. Дали това ще е смисъл е, некацането на Луната? Ние подробно ще опишем абсолютно всички тези, да, конспирации. Но ето това е нещото, което ме притеснява. То е част от пътя, защото притеснява, притеснен. Защото ние така губим кои възможност като. Българите или да, хората, като по света, като общество. Да, като общество. Той е част от пътя. Защо ходиш в залата? Защо как ги дигаш тия е тежести? Пътя е човек. Част от пътя е чев. Защо ходим с тебе в залата? Знаеш за колко хора е лудост, че ние си плащаме да дигаме штанги? Защо го правим? То е лудост. За много от хората това е лудост, което правим. Дам ти го това сравнение, поне съм го дал поне няколко пъти и ми е най-любимо поне на този етап. Цялата тази кал и помия, която изборяваш, включително конспиративните теории в над 90% от случаи са пълна глупост, са част от пътя на всеки един от нас да търсиш истината в лъжата и обратно в големите авторитети, големите икони, Нестина си кажеш той, Робър Дениро, Ниро, защо го прави това? Окей, харесвам като актьор, но той ли ще ми каже аз с коя страна да взема? Защо да го послушам? Просто пример.